Знаете ли кой е Огнян Павлов? Роден е през зимата на 95-та в София. Родителите му се разделят още при раждането му, а на 10 години губи баща си. Израства с майка си. Скромно, но с много любов. Оги намира утеха в бойните спортове. Там открива втори дом и бащина фигура в треньора си. Но животът го удря отново. Майка му се разболява от рак. И още като тинейджър, той поема тежки отговорности. На 17 открива музиката. Първо пише парчета за мотивация, но за кратко попада на грешния път. Осъзнава на време, спира и се посвещава изцяло на музиката и тренировките. Сам, но фокусиран, започва да гради хит след хит, албум след албум. Фая вдъхновява цяло поколение да не се отказва, да вярва в себе си и в Бог. Днес той е баща, създател на семейство и безспорна фигура в българския рап, със собствен стил и силни послания.